Отворя втора част на видеото. Аз ви казах, чао. След току-що наближахме твоите много хора. И да. Ами, да. Отиваме към ресторанта, както казах, 11 век. Казах, че не знам да ви казах, или съм забравила. Пътуваме към ресторант. Не пътуваме, ходим. Да. Ходим вече бая време. Би трябвало 20-19 минути да стигнем. Така че не предполагам. Не съм изненадана, че може би 10 минути сега съм ходила. Видео. Не знам, май бях с такава реакция. Така се прави. Що? Имаше една кола. Една кола, която първо къснахме. Отгоре имаше реклами, кола, ходим. И сега хваща светофара, първия светофар. Вече трябваше да сме много, но много бавно сме вървяли. Уточнихме го. Ами хора, намерихме Вели. Ще кажа първия път, ама тя беше от друга песен. Намерихме Вели. Към беше първия път. Ето я Вели. Здрасти. Здрасти. Аз сега ви показвам как бях първия път с така кадрова коса, по този начин. И сега не знам сега дали си прилича сега. Сега аз много исках така да ми бъде косата, обаче сега е малко по-повдигната, нали има обем, защото вчера ми е къпана. Голяма. Тук сме. Вървим по време на пътя и нали си срещам Вели. И аз си викам, какво е това? Вели. Срещам Вели. Познам, отдалече ме позна. Ето. Аз я познах. Виж, целият Пловдив го няма, само ние сме. Да. Целият Пловдив се изнася. От 400 хиляди. Много се снимаме. Хора, вървим. Че видяхме тук една площадка. Сега не знам точно какво ще правим, но мисля, че ще се леем. Не, кръглите люлки, Обаче- не знаете тройни. Да. Обаче аз съм много куко. Забравих си портмонета в раницата. Аз се забравих картата и плащахме 50% повече, защото ние бяхме с рейса. Ама свирката е и там. Ние бяхме пешки. И така хора, взех си портмонето. За да може да се качим на тези категорушки, да пише евро. Да. Ето и крайната игра е 6 игри. Колко струва? 2 евро. Колко искаш да е? 1. 4.
Това е положението. Я дръж и си говори нещо, защото аз тук трябва да плащам. Добре. Аз съм като Шакира, виж. Шакира, знаеш Шакира, на... моля се. Шакира на 40... Не, 49 е Шакира, да. Ти дам На известни песни, една е на самия филм. Че, какво правиш, бе, човек? Моля се, не е знал, че не е. Вечерта 00 часа 12 на 11 април, т.е. вече се пара 12. Ми е имения ден и сега някой от класа ще сети ли във Viber групата да ми пише. Давай, че пускам. Да, пускай. Колко? 2? Сега се насладим. Айде, Айде, вземи евро. си една дъвка шок, избери. После. Буквално си ги сложи в джоба. Чакайте, ето я. Вели! Здрасти. Виж това песен на Какво? Песен на Пинко, верно. Те сега сменили тази машинка. След аз ви разправях, че сме тук на 19 век, обаче не знаех, че са сменили катерушка. Майко, хора, аз тук вече не съм на катерушките, защото дойдоха някакви дечица. Чувате ги? Мисля, че ги чувате. Едното ще тръгна. Да се разхождат много такива. Айде, бързо, две люки. Айде, хора. Точно за децата език проблема не е. Това беше от нас.